Много ни е драго да ви видим. Успех! Нагоре сте! Айде. A few moments later. Искате ли ветровка? Ай, трохка, аз умрях. Живи. Еми аз ти я взех за всеки случай. Що не го спъна още? Димо е там се вижда, така че Малко да имаш затворя. няколко метра, а после като спускаш да го издухаш. Трябваше да го спъниш. Помахайте на камерата. Много е бързо да ме буква. Мало е. Стречинг. Е, така не е забавно. A few moments later. Не можах. Не можах да го спъна. Много е бърз.